Здравейте, тинейджери! Ние сме Дара, и Гого. а вие сте с Некомфортно. Това ще бъде нашето място за темите, които ни вълнуват. Ще ви покажем една малко по-различна гледна точка за света, която да ни накара да се замислим за нещата от друг ъгъл. Затова и се казваме некомфортно. Искаме да ви предизвикаме да мислите и опознаете света около себе си извън стандартите. А излизането от комфортната ни зона и мисленето out of the box не винаги е удобно. Но сме сигурни, че ще ви допадне. Все пак като тинейджери обичаме предизвикателствата. Друга причина, поради която се пишем заглавно не, е защото просто обичаме думата не. Тя е мултифункционална и с нея можем да изразим всякакво несъгласие по каквато и да е тема. Използвано правилно, думата не ще се превърне в любимата ви дума ever. Ще се изненадате. Тази дума всъщност ще ви пази. Противно на очакванията, повечето беди започват с изричането на думата да. Нека ви разкажа една позната история. Нали знаеш Симба и Нала? Да, точно тези двете малки лъвчета, които като пораснаха, щяха да станат владетели на джунглата и да управляват. Те се смееха на опасностите и изобщо не ги интересуваха ограниченията, които Зазо им поставяше, т.е. да не ходят където не трябва. Доста е досадно някой постоянно да ти диша във врата и ти казва какво да правиш, затова те просто го зарязаха, за да не им нарушава забавата. Седнаха точно там, където Симба си беше наумил – слонското гробище. И нали знаете какво намериха там? Определено не е това, което очакваха. Гониха ги хиени и за малко да ги изядат, ако не беше дошъл самият Муфаса, който ги измъкна на коса му. Думата не често се използва от нашите родители, за да регулират поведението ни. Ограниченията, които поставят, понякога изглеждат много досадни и супер излишни, но тази история показва, че явно имат нещо в предвид, за което дори не подозираме и го правят, за да ни предпазят. Точно така. Колкото и да не ни е приятно понякога, по-добре е да се вслушваме и съобразяваме, когато родителите ни кажат не. Но ми хареса частта след разправията с хиените, когато Муфаса обясни своите причини. Оказа се, че Симба все пак не е бил в състояние да ги разбере по-рано. Така сме и ние. Има неща, които все още не разбираме. Хубаво е да се доверяваме на родителите си. Колкото по-бързо се ориентираме в тази посока, толкова по-малко каша ще забъркваме. И толкова по-доволни родители ще имаме. Друг хубав извод, който може да си направим от тази история е, че все пак родителите ни са разумни същества. Те мислят и предвиждат нещата, с които все още не сме се сблъскали, за да ни предпазят. Ако не сме съгласни с някой тяхно не, вместо да се втурваме с главата напред и да правим точно обратното, можем просто да се пробваме да поговорим с тях и да видим гледната им точка. Най-вероятно те няма да променят решението си и по-добре да не се опитваме да ги разубеждаваме, но отсреща те ще видят разумни и пораснали хора. Може би следващия път нещата ще се наклонят във ваша полза. И все пак не се вземете много насериозно или не го правете с подсъзнателни цели. Както знаете, родителите имат и някои свръхестествени дарби, като четене на мисли и намерения. Не искате да излезете лицемери, нали? След като обсъдихме как другите ни поставят ограничения, които да спазваме, най-вече родителите ни, нека поговорим за силата, която ние притежаваме. Съвсем логично, защото другите могат да ни поставят ограничения, ние също можем да поставяме на тях. Нека ви покажа. Сигурна съм, че Нала дълго време съжаляваше за бързо скалъпеното и необмислено да, което измърмори на Симба, докато се гонеха с Зазо. Най-вероятно седмици наред я болеше дупата от страните. Ако беше казала не, нещата щяха да са много по-различни. Когато казваме не на нещата, с които не сме съгласни и смятаме, че не са добри за нас или противоречат на нещата, които родителите ни са ни учили, тогава ние поставяме граници на останалите. Тези граници са като ограда, която разделя нас като личности от всички други. Това е нашата територия, за която сме отговорни. С казването на не, когато наистина го мислим, без да се притесняваме как ще изглеждаме в очите на приятелите, ни прави не само искрени с тях, но и отговорни към нашата собствена територия. По този начин пазим себе си от възможни лоши влияния и отстояваме себе си. Това изобщо не е лесно, знаем. Но вижте какво казва Библията по въпроса. Човекът, който не владее духа си, е като разрушен град без стени.
Интересно, нали? Ако нямаме смелостта да поставяме граници и да владеем себе си, всъщност ние сме като град, който няма стени. Всеки може да ни превземе и разруши. А хората, които казват не, когато наистина го мислят, са не само непобедими градове, а и са уважавани от всички останали. Да казваме не е супер сила, дадена на всеки. Когато я използваме, тя работи за нас. Ето, казахме ви, че ще заобичате думата не като нас. Надявам се, че това, което сте видели, ви е харесало. Ако мислите, че това видео ще бъде полезно на някой приятел, споделете им го. Ще се радваме да чуем и вашите истории. Кога сте казвали не и това ви е помагало? Обичате ли вече повече думата не? И всякакви други неща, които ви идват много. Ако искате да гледате още от нашите видеа, можете да натиснете subscribe и камбанката, за да получавате известия всеки път, щом има ново видео. Чао за сега и до скоро! Какво на матата? Ама не трябва да стане. Ама трябва да стане да танцуваме.